Здравейте хора, в Пловдив сме. Ние сме като качета в момента с жена ми, отдавна сме го правили. И сме на концерт на Gorillaz тази вечер. Надявам се, че си караме добре, ако жена ми ме слуша. В Пловдив в момента е 37 градуса. Но пък за радост на жена ми намерихме магазин за плочи, който се казва My Vinyl. My Vinyl, My Vinyl. Само че сме добре с английския. Ако минавате към Пловдив, елате и разгледайте. Тъй като не съм пила кафе, вече нямам никакви идеи.